ти, че правосъдието е овладяно и доколкото разбирам, ще съди за клевета правосъдният министър. Той продължава да говори. Нека да чуем изказването му от началото. Има в една песен, се казва, няма такава държава. Ние ставаме, може би, единствената страна в Европейския съюз, където съдят за клевета министър на правосъдието. Ето това е съдебната реформа на министър Славов. Да говориш лъжи по телевизията. Представете си какво правиме с законите и с всичко друго. И доколко може да се вярва на тези политически буклуци в Народното събрание. Да ви върна към тази сутрин и към това, което беше обявено и от председателя на комисията, която ще се занимава с случая нотариуса Никола Минчев. Той заговори в нашото студио за един списък, вътре в който срещаме имена на хора от специализирания наказателен съд, който беше закрит, как и на следователи. Борислав Сарафов, Атанас Атанапов, казват, също го има. Нотариуса и с ПП. Искам да кажа, че нямам желание да коментирам Народно събрание. Казал съм, че са буклуци. Така че могат да си говорят каквото искат, но истината е, че този списък, ако е същия, който го виждам в някакви сайтове, най-вероятно някой депутат си го е написал, пуснал си го е сам и сега си го чете сам в Народното събрание. Като гледам имената, този списък е направен само единствено да дискредитира определен кръг хора. И аз призовавам, след като са толкова обективни, толкова да ги интересува темата съдебна реформа, въпреки че те съсипаха правосъдието, овладяха го политически и сега сме на ниво престъпност от 90-те години. Та ги призовавам да направят комисия и за Алексей Петров. Защо не правят за Алексей Петров, да ви кажа ли? Защото не е безопасно. Мартин нотариуса, така както вие го презентирахте, е един треторазряден измамник. И е безопасно да си говорят всякакви глупости. Да направят... И отделно да направят и за Къру комисия, и за Петю Петров, и за всички. Ще съдите ли Борислав? Да, слушам ви, да. Ще съдите ли Борислав Сарафов за клевета? Някого, който се твърди, че е на Мартин. Госпожо, не съм ходил, освен че не съм ходил в този клуб, аз от 7-8 години съм с охрана от Национална служба за охрана. Може да питате официално дали съм къде съм ходил, защото там има определен списък на местата, където съм ходил. И само да ви обясна, аз 4 години съм поддържал изключителна хигиена на контактици и не съм ходил абсолютно никъде, включително и с децата си, освен в станциите на прокуратурата. Ще съдите ли? Момент, какво означава репликата при групи? Да, ще...